Знам какво искаш. Искам да седя по бельо на дивана си, да пия скоч и да гледам... О, да. Знам какво. Нямаш ли чувство, че някой ни наблюдава? Сигурно е хаос. Знаеш ли какво означава това? Какво? Гарантирано ще се забавляваш. По всяко време. Целуни ме сега. Но на едно място. Наистина? Яко, а? Да. Избери своя филмов канал. Страхотно. Кино Нова. Това възбужда ли те? Не.